Мои стихове, Анита, секирата. Държава на престъпност, гнет. Мафиолщина, рекет. На завистници, злобари, комплексари и тежкари. Герои ни наричат. Племе за някой били сме, бреме. Народ умен, но разединен. От малцинствата победен. Но не. Така привидно днес изглежда. Българка глава не свежда, ако българката е кът мен. Не ще да види бял ден. Защото другите мушици или пернати, пъстри птици, крилца разперват да летят. Но всъщност дълбок сън спят. Къде сте, българи, будители? Къде те български учители? Ботев, Чинтулов, Берон, къде си Симеонов трон? Паисий, събуди се и стани, виж словото ни кой скверни. Друговерец, самозванец, турчен тлъс с златен ланец. Що децата пошторяха, от малки пророк хванаха? Не един, не два, не три. Къде сте, братя и сестри? Родители, близки, роднини, разни лелки, войни, стрини. Паисий, словото мърсят ни. Некадърни поетеси, сами признали се писатели и куп откупени слушатели. Примахват точки, запитаи. Големи букви и кой знае докъде ще стигнем утре. Щом ни управляват мутри. Паисий, тебе си избрах. За тебе сълзи днес пролях, боли ме. Къса се душата. Потънала в болка, любов в свята.